Лос Запад, 12 часа и 15 минути. Ще замине бързият влак за Своге, Враца, Бойчиновци, Брусарци, Лом и Видин. Аз ще те помогна, аз ще те закарам сега. Чакайте, Да, бе, спокойно, аз ще те закарам. Къде тръгнахте? Следване на посвещение Там ти на къде си? Към студентския град. Тук няма много транспорт, няма тролей, няма нищо. Така няма. Аз ще те закарам къде трябва. С Мерцедеса ли сме? С Мерцедес сме, как? Да. Уважаеми пътници, билети за всички направления си Ще помоля да не сядаш отпред, защото е само за софиянци отпред, отзаде да седнеш. Нали да... Принципи си има тук. Това е студентски град, ето тук се строят разни сгради. Леле. Много ли е голям? Голем е, той си е като град, де. Затова и тарифата е такава, междуградска тарифа, да се вика. Тарифата. На таксито тарифа да се плаща сумата. Аз съм ти засекал километри, да се вика. Да. То си е бая километри. И колко е сумата до тук? Сега като спреме, до тук трябва да го изчислим. То се смята гориво, то се смята разни такива неща. Да. Антифриз, ако е през зимата, са сме такова студено е времето. 10 лева, е? Колко? 10 лева. 10 няма да е. Може ли сам човек да се возиш в Мерцедес, да се вика, и да платиш 10 лева, разбираш ли? Добре, то трябваше да вземе и други хора ли с нас? Ама не, то не се взима други хора, това е такси. Има трамвай, защо не си взе трамвая? Ти каза, че тук няма градски транспорт. Така, ама там, това да е. Аз сега какво съм казал, ти сега ще ме изкараш, аз съм ти виновен. Добре сега. Бъде си да не взимаш такси, защо? Защо? Сега аз какво съм ти виновен? Ама вие ме взехте, Ама не съм те взел на сила, нали така? Не е на сила, ма вие... Да. И какво ми? Няма да ми платиш ли, бе? Да, няма. Ти ли няма да ми платиш, бе, мухльо? А? Да. Ти ли, бе? Излез от колата, бе. Жори, дай да запишем някакъв финален анонс, че просто тук повече не мога да седа, отвратително е. Снимаш ли? С усмивка поглеждаме назад, към общежитието, в което оставихме един щастлив пенсионер. Заедно с неговите верни приятели студентите. Какво става тук? Нека да видим. Тези ситуации явно са близо до нас винаги и до нашата камера. Жоро, следи това. Здравейте, господине. Какво става? Какво става тук? Какво става? Нещо. Защо викате на това момче? Това не е момче, бе, това е Сенандур. Как ще ме обиждате? Мъкни, бе. Ама, вие искахте да го биете, това не е нормално. Не съм, просто исках да го сплоша. Заключил се в колата. Как така? Не мога да разбера. Елате, сега. Вижте, вие имате бухалка, скрихте зад Нямам колата. бухалка. Каква бухалка виждате в ръцете ми? Нямам бухалка. Жоре, снимай отдолу, има бухалка. Ама няма бухалка отдолу, как няма така? какво да Няма снимаш да сега. видяхме. Какво снимаш отдолу? Господине, успокойте се. Какво ми снимате колата? Имате ли разрешение да ми снимате колата? Не, наистина се успокойте, защото... Спокойно се, бе. Да. Влез да ти покажем, ма. Спри да снимаш. Ти от София ли сте, извинявай? Какво ви интересува? Да видя само къде да седнете отпред или отзад. От София ли сте, питам? Как мислите, като ме гледате? Влезте отпред, айде. Софиянка сте, нали? Да. Няма да ме лъжете само, защото... Не снимай там, бе! Да. Не снимай там, бе, ела тука, бе! Абе, не снимай там, ти казах, бе! Не, аз ще излезна. Не, стойте, извинявайте. Ама... Не, аз съм спокоен човек. Просто ме изваждат ме изненерите. Вижте сега, много простичко, дай ми химикалката. Гледай сега. Искам да ви обясня. Така, вие се Нека ви концентрирайте, аз обясня ще му аз. задам един въпрос. Все Не, пак. мога ли Нека първо аз да ви обясня за какво става дума. Мъкни ти от... Искам и 75 лева от Централна гара до студентски град. Нормално ли е това според вас? 5 лева. Да, 75 лева. Ма това е безобразие, как така 75 лева? Ма сега ще ви обясня, чакайте ме, вижте ме, това е Мерцедес, бе, това не е обикновено такси, бе. Чакай сега, бе. Господине, млъкнете се Чакайте, малко, бе, граждани. млъкни малко, искам да обясня на жената за какво става дума. Млъкнете Не, аз- малко. Вижте сега, ние тръгнахме от 1-8-0-0-5-0. Да нямате помпа, господине. Чакайте малко, бе. Няма помпа, Вижте той сега. няма апарат. От това трибана е Добре, тишина. 169, нали така? Така. Виждате Добре, го това. идвам. Ето сега, какво показва? Показва ли 169? 69. Последните три цифрички, 169 ли са? Вече ви казах 169. Абе, мухльо! Точно така, Чакай защо сега. нямате касов апарат? Стой, бе, аз съм друг тип такси, не мога ли да разбереш? вие да не би Това да е разб- Мерцедес. Да не би да... Мерцедес е това. Това е... Да. Разбираш ли? фалшив. Не, Мерцедес- Какъв фалшив ще ти плесне един шамар, бе? Винаги трябва да Мухльо, се плаща, като гледай се сега. возиш в И мен. правиме сега 9 от 13. викайте мухльо. 9 от 13, 4. По 7 и колко прави? И На, 80. значи 7 по 4. 28. Няма значение. 7. Както и да е. Не. Закръгляме на 68.
Ако още един път кажеш, ще те се смачкам, разбра ли, бе? Я се успокойте, бе, господин. Аз съм Ще слезе спокоен. от колата. Просто искам да го успокоя, защото Той ви ето дължи това е, колко разбирате, пари? дължи ми 70 лева. 70 лева. Хайде, бе, моето момче. Айде. Плати си. Ти си дошъл тук да ползваш неговата услуга. Хайде, извади парите и си плати.